Какви Почна. си? Ти какъв си? Половица. Какъв? Половица. Искаш ли да таковаш? Да участваш в Music Idol? Да. А откъде си ти? От Турция. Откъде? От Турция. От Турция. Да спее една песничка. Как се казва? Слънчето мое да направи. Мила моя ангел мой, пусти се. Приху ще направиш, а? Да, с ефекти. Слънчето мое. И отново стопли. Да, дует, Зоро, давай. Проръснахме душа. Varebinle sevmeye kederle binle çal gece kare seninle Давай, дует, давай. Esnaf karası bin naf. Хубаво, бе. Narcı karası bin